И така, нека се опитам да ви обясня дали има далавера да се учи в Великобритания висше образование, вместо да се работи. Може да се срещнат доста обяви във Facebook, които са от рода на изкарвайте по 2000 паунда на месец като учите. И някои сънародници си казват, аз в момента работя примерно като чистачка, изкарам 1200, 300, 500 паунда. Защо да работя? Да взема да се запиша, да уча. И някои хора се записват, опитват се да се запишат после, обаче разбират, че нещата не са така, както са в тези реклами. Тези реклами, които ще видите в интернет, те са предизборни обещания. Един вид, повечето от нещата в тях не са истина. И затова аз реших да ви разясня всичко, което около обучението в колежи, в университети в Великобритания. Има доста хора, които работят като агенти, искат да ги хванат, да ви запишат за нещо, което няма да получите после винаги, нещо, което може и въобще да не завършите, нещо, което може и да не ви трябва, да влезете в един заем, който ще трябва да връщате. Те не са откровени, не са искани. И така, нека ви обясня всичко как изглежда наистина. Има ли далавера да запишеш висше и да получаваш пари от държавата в Великобритания? Много от вас са виждали реклами от рода на запиши се да учиш висше и ще получаваш до 20 000 паунда на година. Някои сънародници си казват, аз работя като чистачка и изкарвам 15 000 на година. Що да се мъча да работя, като мога да уча и да получавам повече? Нека отговоря на тези, които си задават подобни въпроси. Първо, дори да се класирате за финансиране, всички средства не идват наведнъж при вас. Тези 20 000 паунда представляват заем. Една част от него е предназначена за таксата за обучение, която колежът или университетът получават. С други думи, университетът получава 9250 паунда на година за редовно обучение и 6935 паунда за задочно. Следователно, от тези 20 000 паунда, които се споменават в рекламите на колегите, автоматично 9250 паунда се изпаряват за годишната такса за редовно обучение. Това са пари, които никога няма да получите директно. За вас са само парите, с които ще се издържате. Така нареченият заем Maintenance Loan и са максимум с размер на 11354 паунда на година, ако учите редовно обучение Full Time. Ако учите задочно, part-time, тогава максимумът, който може да получите е 6935 паунда. Ако се запишете в държавно или 4625 паунда, ако ще учите в частно учебно заведение. Сумата 11354 паунда получавате само ако живеете в Лондон и не в собствен дом и отговаряте на куп други условия. Много малко са кандидатите, които успяват да се класират за пълния размер. Важно условие, за да може да кандидатствате за този заем, е да сте живели поне 3 години в Великобритания. Та някой път и 5 се налага да сте живели. Тези цифри са валидни за настоящата финансова година. Всяка година сумата се покачва малко. И двата заема започват да се връщат, когато започнете да изкарвате над 25 000 паунда на година. Ако никога не стегнете тази заплата, навършили сте 65 години и са изминали 30 години от получаването на заема, той се опрощава от държавата. Преди години държавата вместо заем за издръжка плащаше сума, която не се връщаше, но това вече е минало. При тези времена много хора записваха да учат, за да получават тези пари. Сега нещата са по-различни и като цяло не се заслужава да учиш само заради парите. Заслужава се да учиш и да получиш диплома и после да работиш по-добра работа и изкарваш по-висока заплата. Заслужава се да използваш държавните заеми и да сбъднеш мечтата си да изучиш дадена квалификация. Заемът за издръжка е основно предназначен да ви помогне, а не средство за да не работите. В крайна сметка, всеки си избира и решава сам кой е правилният избор за него. Ако се чудите дали да завършите висше образование, не вярвайте на рекламите за 20 000 паунда. Те нямат за цел да ви помогнат да учите желаната квалификация. Те имат за цел да ви направят клиент на някой агент, който ще си получи комисионна за записване на студент. Такива хора,
които ви подмамват с лъжливи обещания за много и лесни пари, вероятно може да ви вкарат и в капан да учите нещо, което не е за вас и да имате проблеми. Имал съм клиенти, излъгани от агенти, които са им взели пари за съдействие, обещали обучение в събота и неделя, а се оказва, че са записани за редовно обучение през седмицата. Записали са хора по втори начин за специалност, която е невъзможно да бъде изкарана от студента и после той не успява да мини учебната година и край. Други агенти попълват формата ви с измислени данни, защото им е по-лесно и после се оказва, че имате проблем с организацията отпуснала заема Student Finance. Ако ви усетят, че сте се опитали да ги измамите, целият заем от десетки хиляди на година ще ви бъде изискан моментално. Условията за над 25 000 паунда на година няма да важат за вас. Обучението в университет или колеж е сериозно решение. Не се оставяйте да ви подмамят и да попаднете в капан и след това да съжалявате. Нашата компания също се занимава с услуги за записване на студенти. Ние обаче сме искани към клиентите си, дори с риск да ги изгубим, защото те не чуват това, което им се иска, а истината. За връзка с Help4BG, телефонът, който може да използвате е 077-8606-7076 или 0208-144-8408 или ни пишете на имейл info@help4bg.co.uk.